Мухата се върна. Все трябва да има нещо, с което да хванем тази муха. Какво ще стане, ако натисна бутона? Казах ви да не пипате. Ролите озвучиха артистите Даниела Горанова, Даниела Сладунова, Мариан Бачев, Ненчо Балабанов, Владимир Пенев, Георги Тодоров, Кирил Бояджиев, Петър Бонев, Иван Петков. Превод Тония Микова. Режисьор на дублажа Жужа Донева. Филмът е обработен в Доли Медиа Студио. Тази година за празниците Disney Channel има повече подаръци за вас от всеки друг. Затова празнувайте с нови епизоди и със специални празнични епизоди. И всички те чакат да им се насладите. Върнете се за още един подарък утре от 16 часа по Disney Channel. Животът на борда на Типкъм е всичко друго, но не е спокоен. Новите корабни приключения на Зак и Коди. Има нови суперсили за Уди. Нови любовни страдания за Коди. И нова романтична връзка за Зак. Бъдете първите, които ще гледат новия сезон на корабните приключения на Зак и Коди. Нов сезон започва с двоен епизод в събота от 9 часа по Disney Channel. Airhawk Soulblade, първият света радиоуправляем хеликоптер, изстрелващ дискове. Soulblade е оборудван с технология за светкавична стрелба. Дисковете се изстрелват на огромни разстояния. Soulblade променя играта за винаги. Премини през всичко по пътя си. Хеликоптер дискохвъргач Soulblade от Airhawks. Това и още над 500 уникални предложения от Хиполент. Каталог Коледа 2012. Чухте, че предстои промяна. Сега промяната вече е реалност. Ново. Nerf Vortex. Vortex – революционна система за изстрелване на дискове с иновативна технология за стрелба на далечни разстояния. Новият Nerf Vortex. Това променя напълно нещата. Nerf или нищо. Представяме ти най-новата бойна система, която ще промени играта за винаги. Exploders. Новите жестоки бластери, заредени с муниции на водна основа. Те изстрелват топчетата до 25 метра. Толкова много муниции с едно зареждане напълнителя стреляш до 70 пъти на разстояние до 25 метра. Включи се в най-страхотната битка с новите оръжия Exploders от Felix Toys. Пляскав и луксозен. Изцяло нов Monopoly Милионер. Monopoly Милионер. Първият с милион печели. Стани Monopoly Милионер. Пътица! Нинджа! Марсианец! Глупа чудовище! Смашабъл напада! Удряй! Хвърляй! Разбивай! Колкото повече ги налагаш, толкова по-щури стават! Луди чудовища, които се кикотят, тресат се и стават ужасяващи звуци! Машабъл! А ето, че и необикновените пухчовци Флафлингс отново са тук. Забавлявай се с тях без край от Felix Toys. Това е Пембо, първият интерактивен пингвин, който говори, пее и знае куп забавни игри. Пембо има сензор за докосване и много обича да я гушкаш. В нея има сладко бебе, с което общува. Пембо разбира, когато светлината се променя и свети в различни цветове. На тъмно пее приспивни песни, а на светло весели песни. Ела, стани, че чакат ни.